говоря, бе. Здравейте, приятели! Аз съм Даяна. Добре дошли в Vlogmas ден 2. Днешното видео е посветено на любимите ми продукти от изминалия месец ноември. Знаете, че в този тип видео показвам продуктите, които наистина съм използвала в по-голямата част от времето през изминалия месец и с удоволствие ви ги препоръчвам. Първо, разбира се, започваме с напитката за деня, която идва от ето този адвент календар от Деям с чайове. Ден 2 е чай от мента. И пивам една глътка. И изваждаме календара с шоколада. Така, търсим номер 2 в този календар. И номер 2... Ето го, ще вземем ръцете на дядо Коледа. Ангелче се падна. И чудото е зад камера, така че понеже на мен не ми се даде шоколад. Чуде, черпите. Ангелче. Благодаря. За теб. Ти е сладичко. Този календар, хоп, отива на легото до Тайсън. И аз започвам с любимците ми от изминалия месец ноември. Първо, разбира се, ще ви покажа любимият ми парфюм, който за супер кратко време се превърна в такъв. Това е Poison Girl, туалетната вода на Dior. Много харесвам този парфюм. Ето сега ще се напръскам, защото все още не съм си пръснала парфюм. Обожавам го, защото е перфектният микс от свежест и сладост. Супер наситена ванилия усещам и много цитруси, което за мен е перфектният микс. Ако обичате сладки аромати, ви го препоръчвам, 100% ще се превърне и в ваш любимец. Следващия продукт е Cream Peeling от Nivea, продукт, който ми беше препоръчан от една от моите последователки. Много съм доволна, защото е изключително фин, с перлени частици, ако не се лъжа. Микрофинни частици и перли с витамин Е. Да, усеща се много приятно, когато го използвате под душа и кожата ви след това е почистена и супер мека. Ухая на класическият Nivea аромат, по-кремавият аромат. Защото може би е от серията Cream Peeling. Следващите продукти са гримове. А започвам с червилото, с което съм днес. Всъщност го видяхте и вчера в новите ми придобивки за изминалия месец ноември. Това е Melting Moisture Lipstick или хидратиращо червило с мокър ефект. Много ми харесва опаковката. Вчера не ви я показах. Ето така изглежда. Цветът е 001 Soft Cream и ми харесва как се нанася. Ето така изглежда реално червилото. Даже сега ще си сложа. Днес отново съм с него. Вчера също бях с него. Супер лесно се нанася. Супер приятно е на устните. И смятам, че ще продължавам да си купувам този продукт, защото го усещам много добре на устните ми. Следващите два продукта са две палитри, които забелязах, че използвам много през изминалия месец. Fenty Beauty, Moroccan Spice и Anastasia Beverly Hills, Modern Renaissance. Ето така изглеждат палитрите и двете са супер подходящи и невероятни за всеки един сезон, според мен лично. Много харесвам топарите тук, брокатените топари. Нямам търпение да получа между другото палитрата на Тати, която съм поръчала, но все още чакам. 100% тогава ще ви покажа и някакви готини празнични визии с нея. Палитрата Modern Renaissance пък ми допада, защото сенките са доста кремави. Като масло се усещат, също така са леко по-прахообразни, но нямам нищо против това. Реално днес съм с тях на очите ми и гримът ми се получи перфектно. Идват с четка, която е доста добро качество, всъщност страхотно качество и така спестявате доста пари, защото по принцип професионалните четки струват много. Следващият продукт е мини спирала, която получих в подаръчен комплект от чудото, Хипноз Драма, спиралата, която ми е фаворит. Много ми харесва четката, малко нестандартна форма има, която ми позволява между другото да извия в всеки един край миглите си. Много, много, много ми харесва и ще се радвам от коледния календар да ми се падне спирала на Lancome. Други два продукта, които много харесвам, те са свързани с грижата за кожата на лицето. Това са продуктите от серията Aquabilicious от Apivita. Това е хидратиращ бустер, а това тук е крем в лека формула. Предпочитам да нанасям двата продукта вечер, когато съм изчистила лицето си от грима, когато съм изчистила и кожата си, след като съм изчистила лицето си от грима. И първо нанасям бустера, след което нанасям кремът и съм супер доволна на сутринта. А днес даже съм ги използвала и като основа в моя грим. Първо нанесах пак бустера, след което нанесах крема и смятам, че гримът ми застана много добре. Сега започваме с календарите и днес първо хващам, разбира се, най-вълнуващият за мен календар
Ето така изглежда, все още няма някои шкафчета, липсват, но съвсем скоро ще попълним липсите. Днес е 2 декември, така че виждам какво има под номер 2. Тук е чудото и той ми е оставил бележка, на която е написал ангелче и е нарисувал облачето. Чудо, към теб. Заповядай. Мерси, чудо. Името на чудото е Алан Ангел, така че тематично ми е оставил ангелче. А, и яде бомбона. Шоколадова бомбона с ангелче яде. Ето го ангелчето, бях го загледала в един магазин за козметика. Не знам защо бяха пуснали и ангелчета, но аз много харесвам такъв тип сувенирчета. Особено ангелчета са ми много любими. И сега ще си имам и аз едно замечтано сладурче вкъщи. Благодаря ти, чудо. Няма защо. Така, следващият календар е. Тайсън е, къде си? Защо Тайсън всеки път, когато снимаме, спи? Пак ще остава за десерт. Следващият календар няма да е на Тайсън, както стана ясно. Следващият календар ще бъде... Ох! Айде, вкараме си ги поред. Календарът на Бел. Днес много ми отива на аутфита. И търся номер 2. Ето го! Ето тук. Изглежда сякаш вътре има червило. Или нещо подобно. Има спирала. Супер! Пише Strong Mascara. Добре, в момента имам отворени спирали, така че няма да отварям, за да поглеждам четката, но в бъдещи видеа ще споделям впечатления. Ако, разбира се, не отиде за подарък на някой тази спирала, защото знам, че спиралите на Бел са много хубави, използвала съм ги вече. Следващият календар е... Оп! Любимата ми къщичка на Нивея. И търсим номер 2. Вчера номер 1 беше вратата, значи ще се огледам ето тук. На тези два прозореца. Ето, предпазите очето. И вътре има... Три в едно кърпички за почистване на гримът на очите. Супер! Много се радвам, когато от календарите има смислени, адекватни продукти. И до сега продуктите, които откриваме в календарите, са номер 1. Следващият календар е този на Lancôme. Развързваме панделката. И търсим номер 2. Виждате ли го? Ето го. Една от най-големите къщички е всъщност номер 2. Ето така изглежда. Някакво кремче според мен ще даде. Да! Крем, който отдавна искам да ползвам, HydraZen от хидратиращата серия гел кремове на Lancôme. Нямам търпение да ви споделя впечатленията. Следете канала ми, абонирайте се, ако все още не сте го направили, натиснете и камбанката. И в бъдеще, може би, този продукт ще попадне в моя видео любимци за изминалия месец, кой знае. Сега остава само един календар, а именно календарът на Тайсън. Така че, господине, заповядайте. Тайсън, не готов ли си да видим какво има в номер 2? Готов ли си? Гледай сега. Виж, номер 2. Тъй си, виж, в номер 2 има чиф чорапки, супермен чорапки. Това означава, тъй съм едно впечатлен, тъй си, това означава, че ти трябва още един чиф и ще можем да се обуем. Съгласен ли си? Ще обуеш ли чорапи? Чорапи ще носиш ли? А един умрял груб ще ядеш ли? Добре! Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако ви е харесало, натиснете лайк бутона, с което ще ни го покажете на мен и на Тайсън. Ако не сте абонирани за канала ми, сега е момента да поправите грешката. Цъкнете и камбанката, за да ви уведомява YouTube, когато качвам всяко следващо видео. До утре! Целувки! Ти целувка, Тайсън, не. Е така.